Тази вечер в емисията Вести ще видите. Въвеждат SMS паркирането в Дупница. Община Дупница предстои да стартира процедура за избор на проектант на първата клетка за преработка на отпадъци. Планинските спасители в готовност за зимния сезон. Следват и подробностите по тези и други теми. Добър вечер, дами и господа. Вие гледате телевизия Запад и емисията Вести от студиото в Дупница. Следват по-важните теми и събития до този час от днешния ден от Дупница и региона. Община Дупница ще обяви обществената поръчка за избор на проектант за първата клетка на Центъра за преработка на отпадъци. Това стана ясно след среща на представители на 6 общини, обединени в сдружение Рила Еко. Междувременно община Дупница обяви обществената поръчка за избор на фирма, която да оперира с отпадъците след 1 януари. Тя се отнася за отпадъците на три общини – Дупница, Сапарева баня и Бобов дол. Заместник кмета на община Дупница Красимир Георгиев съобщи, че имат готовност да обявят още следващата седмица обществената поръчка за избор на проектант за работния проект за първата клетка на Центъра за преработка на отпадъци. Имайки предвид, че тя ще бъде собственост на сдружение Рио Еко, е била необходима среща с представителите на всички 6 общини, за да се вземат решения за предстоящата поръчка. От гледна точка на това, че преследваме график до месец февруари 2018 година би следвало да предадем работен проект пред предприятието за управление дейностите по околната среда. Шестте общини преценихме, че не е необходимо да бъде правена по-сложната процедура по съвъзлагане на общините. Община Дупница всъщност ще бъде възложител на обществената поръчка, като всички останали общини ще участват с полагащи им се финансов ресурс, пропорционално на броя на населението за финансирането на това мероприятие. За сега конкретни суми не може да бъдат посочени, но е взето решение за процентното съотношение. Община Кюстендил 49%, община Дупница 32%, останалите с дял под 10%. Все още не може да се каже каква ще е цената на работния проект. Прогнозната стоеност ще бъде около 200 000 лева, но крайната ще стане ясна след приключване на процедурата. Важна и съпричастността, просто където трябва да бъде демонстрирана от 6 общини, защото това е един общ проект. Мога да кажа, че без разлика от политическа принадлежност в всичките кметове, абсолютно единни са по въпроса. Всеки е готов да поеме своята отговорност и финансово, и с обезпечение на човешки ресурси, всички други неща, които са необходими за успешното реализиране на проекта, така че нямаме никакви различия. В момента се работи вече по комплектоването на документацията. Вероятно ще има и едно споразумение между общините, което също ще трябва формално да бъде подписано. Така че, действително, следващата седмица ще бъдем готови вече да пристъпим към този етап, който, пак повтарям, вече от 6 години очакваме да стане реалност. Заместник кмета Красимир Георгиев изрази надежда, че в средата на януари ще има избран проектант. Най-късно началото на месец март до година трябва да има работен проект, който да се входира пред ПУДОС. Междувременно вече обявена обществената поръчка за избор на фирма, която да извършва дейностите по предварително третиране на около 19 000 тона отпадък на година на общините Дупница, Сапарева баня и Бобов дол, както и транспортирането за последващо оползотворяване. Поръчката е с прогнозна стойност 2 милиона 400 хиляди лева, а срока 2 години. Мярката се налага, тъй като сметищата, на които сега се извозват отпадъците, са незаконни, трябва да бъдат затворени в края на годината, а няма изграден център за преработка на отпадъци. Офертите ще бъдат отворени на 29 декември. По 9 докладни записки ще заседава утре Общински съвет Дупница. Местните парламентаристи ще гласуват промените в наредбата за местните данъци и такси, актуализация на списъка с капиталови разходи и назначаването на прокурист в Общинската болница в Дупница. На това заседание се очаква да бъдат обявени резултатите от проверките на различните институции по подадените сигнали за нарушения в финансово-счетоводната къща, отразени в одитния доклад. Заседанието започва от 10 часа. Телевизия Запад ще излъчи дебатите в директно предаване. Към останалите теми в емисията, началото на следващата седмица в Дупница ще бъде въведено SMS паркирането, остава и плащането на служители на дружеството.
От понеделник на територията на Дупница стартира системата за SMS заплащане в обхвата на синята зона. Всички тестове по работата на мобилното заплащане вече са направени, като курс на обучение преминават и служителите на общинското предприятие паркинги и гаражи. Единният номер за плащане за престой за един час е 13701. Освен SMS системата, се запазва и плащането на служителите на общинското предприятие. Системата ще напомня за изтичане на платеното време за престой. Към новините от съдебните институции, работник осъди горско стопанство за трудова злополука в районен съд Дупница. Съгласно решението на съда, ищецът трябва да получи обезщетение в размер на близо 8000 лева. Работник на горското стопанство Рилски манастир към югозападно държавно предприятие осъди работодателя за трудова злополука. Преди 2 години той е претърпял пътен инцидент на път за работа, като лекия автомобил управлявал директора на стопанството. Инцидентът станал на главен път Е-79, като следствие на катастрофата работника получил контузия на гръбначния стълб. Исковата молба за нанесените неимуществени вреди е в размер на 80 000 лева, като съдът не уважи пълния размер на предявената сума. За определянето на посочения размер на неимуществените вреди, съдът взема предвид болките и страданията по време и след трудовата злополука, продължителността на оздравителния процес от физическите увреждания и преживяния психически стрес. Производството се доказва по категоричен начин, че не отговарят наистина да твърденията на ищеца, че в резултат на транспортното произшествие се е стигнало до фрактура на прешлен. С решение на съда, Държавното горско стопанство Рилски манастир ще трябва да заплати на ищеца 3500 лева за претърпените болки и страдания, както и близо 4000 лева, представляващи разликата между обезщетението от НОИ и брутното му възнаграждение, докато е бил в болничен. Ищецът обаче ще трябва да заплати близо 3000 лева, представляващи изплатено адвокатско възнаграждение, съобразено с отхвърлената част от исковете. Решението на съда в Дупница подлежи на обжалване в законоустановения срок. Към криминалната хроника в емисията, непълнолетен крадец арестуваха полицаи в Дупница за кражба на пари. Извършителят на престъплението откраднал монетник от детски автомат в централната част на града. Криминалисти са арестували 17-годишен извършител на кражба в Дупница. Той е откраднал монетник от детски автомат в централната част на града. В касата на апарата имало около 40 лева, уточняват от полицията. След сигнала за криминалното деяние, извършителят на престъплението е задържан от служителите на реда. В него полицаите открили откраднатите монети, както и касата от детски автомат. По първоначална информация, крадецът вече бил известен на криминалистите в Дупница и с други противообществени прояви. След като е дал показания по случая, пуснат от ареста на полицията, образувано е досъдебно производство срещу него за кражба на пари. По случая е уведомена и прокуратурата в града. Отрядът на Планинската спасителна служба в Дупница е готов за зимния туристически сезон. Освен с опитни спасители, разполагаме с необходимата техника и оборудване за дейността на отряда. Това заяви началника на Планинската спасителна служба в Дупница Кирил Чулаков. Планинските спасители в Дупница са готови за зимния туристически сезон. В това увери началника на отряда Кирил Чулаков. Всички спасители са добре подготвени и много опитни и имат готовност за адекватна реакция при всякакви инцидентни ситуации в планината, не само през зимата. Отряда на Планинска спасителна служба в Дупница винаги има готовност да помогне на хората, които търпят някакво бедствие в планината. Няма зиме, няма лети. Във всеки един сезон отряда винаги е готов да откликне на хората, които се нуждаят от помощ в планината. Дупнишкият отряд разполага и с необходимата техника и оборудване за изпълнението на своите задачи. Отряда разполага с всичко необходимо за извършване на каквато ще да е по трудност и по сложност спасителна акция в планината, независимо от, както казах, от метеорологичните условия. Имайки предвид, че вече отиваме към зимния сезон, да, отряда разполага с абсолютно всички съоръжения и екипировки за провеждане на една спасителна акция. Разполагаме с нов джип, който той не е нов, нов е за отряда, с който, да, мобилността на отряда се така повишава, нали, общо взето, съкращава се времето за реакция и за пристигане до
мястото на нещастието. И в момента ситуацията в планината не е за подценяване. Макар все още да няма достатъчно сняг за практикуването на зимни спортове, условията по високите части са зимни и запътилите се към планината трябва да бъдат наясно с това, обясни още Кирил Чулаков. Макар че все още снежната повърхност в планината е малка, но имайки в предвид пък ниските температури и всички тия съпътстващи истории около, нали, ниските температури, общо взето нещата в планината вече са си съвсем зимни. Така че нашия съвет към туристите вече да си подхождат към планината като към зимни, като към зима. Имайки в предвид опасностите от измръзване, опасности от подхлъзване, даже едни от най-сложните и най-трудните акции са точно в тези преходните месеци, когато все още зимата не е настъпила както трябва, имайки предвид условията за ски и за борд все още ги няма, но пък заледяванията са си част от планината, така че трябва да много да внимават. Единствено вече само по зимните маршрути, екипировка лична и облекло, съобразено с прехода или това, което мислят да правят в планината, съобразено с техните възможности и, нали, физическа подготовка, маршрутите, които предприемат в планината туристите. Добре облечени, добре обути, задължително зареден на 100% телефон, по възможност и външна батерия, за да може евентуално, ако се наложи, да потърсят помощ чрез телефона си. Пожарната служба започна проверки на заведения и хотели за предстоящите празници в Дупница и региона. Огнеборците ще следят за спазването на основните правила и изисквания като превентивна мярка за възникването на пожари. Служители на пожарната служба в Дупница започнаха масови проверки на заведения и ресторанти, в които ще бъдат организирани тържества за студентски празници, коледни и новогодишни банкети. Хотелите също подлежат на проверки от служителите на пожарната, като се следи за наличието на уреди и пособия за пожарогасене, евакуационни схеми и планове, евакуационно осветление, проходимостта на коридори, стълбища и аварийните изходи. В случая на установени съществени нарушения ще бъдат налагани санкции на място, които варират от 200 до 500 лева. При констатирани по-дребни нарушения на собствениците и управителите на търговските обекти ще бъдат връчвани предписания за отстраняване на нередностите и неточностите. За да бъдат избегнати евентуални инциденти, свързани с възникването на пожари, отговорността е на всички, категорични са специалистите. Над 20 писма е изпратила община Дупница до родители, чието деца не посещават редовно училище. За сега все още административни актове не са издавани. Община Дупница изпратила 21 писма до родители на деца, които не посещават редовно училище. Не всички родители са открити обаче. Някои не са били на адресите, а други вече са се срещнали с експертите от мобилните екипи за връщане на децата в класните стаи. До сега не се е стигало до мярката за издаване на административни актове, предвидената глоба от 50 до 150 лева. Практиката обаче показва, че подобна мярка не е ефективна и не води до дисциплиниране на родителите, респективно децата. Същевременно дирекция социално подпомагане са спрели детските надбавки за месец октомври на 39 семейства от Дупница, тъй като децата им имат 5 или повече неизвинени отсъствия. 8 са семействата с спряна помощ заради непосещаване на предучилищна група без уважителни причини през септември. Статистиката показва, че броя на санкционираните родители в сравнение с миналата година на същия период расте. Припомням, че мобилни групи от експерти консултират родители, чието деца не посещават училище. 150 деца от община Дупница подлежат на повторно посещение от представителите на институциите с цел изясняване на статута им. В резултат на действията на екипите, върнати и записани в детска градина или училище, са 90 деца от община Дупница. Информация в аванс. Местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни към община Дупница обяви конкурс за колаж на тема СПИН «Знанието предпазва». Конкурсът е част от инициативите в Дупница за 1 декември, който е световен ден за борба с коварната болест.
В общинският ученически конкурс могат да участват ученици от 5 до 12 клас. Колажите се приемат в стая 51 на третия етаж в общинската администрация от 9 до 17 часа. Крайният срок за участие в конкурса е 29 ноември. На 1 декември от 14 часа в фоайето на общината ще бъде открита изложба, в която ще бъдат показани всички колажи, а жури ще избере трите най-добри сред тях и ще връчи награди на победителите. Моето здраве е мое право е мотото на Европейската седмица за изследване на HIV и СПИН. Община Дупница също се включва в кампанията на Рези и Кюстендил. Като част от кампанията на 1 декември в партерната зала на община Дупница във времето от 12 до 14 часа ще се извърши безплатно и анонимно изследване, както и информиране за HIV и СПИН. Ще бъдат раздадени и здравно-образователни материали. Международният символ на борбата с HIV и СПИН е червената панделка. Тя е израз на солидарността към хората, живеещи с HIV и обединява усилията в общата борба срещу болестта. Червеният свят също е и предупреждение да не се подхожда лекомислено и да не се пренебрегва един от най-големите проблеми на нашето съвремие. И в края на емисията следва прогнозата за времето за утре и за следващите няколко дни, а след това останете и с спортните новини. През нощта над по-голямата част от страната ще бъде ясно, а утре слънчево. Ще е почти тихо и на места в низините ще има мъгла или ниска облачност. Там температурите ще останат по-ниски, около 7-8 градуса. В останалата част от страната максималните температури ще са между 10 и 15 градуса. Минималните в котловините на Югозападна България ще са от минус 2 до минус 3 градуса. Атмосферното налягане е малко по-високо от средното за ноември и слабо ще се повиши. В планините ще бъде слънчево. Ще слаб до умерен западен вятър. Без съществена промяна ще остане времето и в събота. На повече места ще се задържат сутрешни мъгли и температурите ще се понижат с още 2-3 градуса. В неделя облачността от запад ще се увеличава, а през нощта срещу понеделник с умерен северозападен вятър над страната ще започне да нахлува студен въздух. Ще завали дъжд, който ще премине в сняг, но в понеделник преваляванията ще спират, без да образуват съществена снежна покривка в низините. Температурите ще са по-ниски от около 3 до 9 градуса. Двама състезатели на спортен клуб Гладиатор Дупница, част от националния отбор на България, ще участва в Европейското първенство по таекондо за мъже и жени. За последното голямо международно състезание се подготвят Митко Джорджев, категория 68 кг и Теодор Георгиев, 80 кг, олимпийската категория. Тренировките в момента са на малко по-облегчен режим след травмата ми на последното ми състезание, където получих подуване на левия крак, точно където с тази част на крака, където нанасям удари, но предполагам, че до една седмица всичко трябва да сме оправили. В момента тече процес на възстановяване и лечение на травмата. Тренировките няма да спират, продължаваме на 100% и очакваме да направим възможно най-доброто на това състезание. Ти какво искаш да постигнеш на това състезание предвид травмата? Готов ли си за европейска титла? Ами, готов съм. Първо искам да стигна до медалите, след това вече ще се хвърлиме на 100%, пък каквото стане това. Ние се бориме за първо место, но... Разучаваме противниците, готвим се и тактически, и физически. Моята цел е да взема максимума, който мога да дам от себе. Давам всичко от себе си, но вече каквото ще стане, ще се реши там, защото спортът ни в последните години е адски труден от гледна точка на конкуренцията, защото на всяко състезание различен човек става шампион. На всяка олимпиада много трудно един състезател може да бъде постоянно на върха. Силите са доста изравнени, тук вече с намесата на електронната екипировка. И така че не се знае, нищо не се знае до последно. Противниците разучени,
как да кажа, ние сме почти всеки месец по няколко пъти се срещаме, така че сме доста познати всички в категорията. Има по един-двама нови, но предполагам, че ще се справим с задачите си. Европейското първенство ще се проведе в столицата от 7 до 10 декември. Тази година 26 състезатели на спортен клуб Гладиатор са се състезавали за България на световни европейски първенства и турнири. Донесе Сашо най-важното световна титула. Първа? Да, първа въобще в историята на нашия спорт, на тайконото в България. Донесе я с изключително сърцата игра. Преди това, във вторник за феновете на тайкондото, Дупница е домакин на демонстративния отбор на Световната федерация по олимпийско тайкондо WTF. Демонстрацията се очертава изключително атрактивна. Ще има много зрелищни ефектни изпълнения, много сложни удари с прескоци, с салта, с... Много интересно. Където и да отидат, залите са препълнени да ги гледат хората. Едва се преборихме, не крия, нали, че тук много трудно се преборихме да сме домакини. Имаше много други градове желаещи. И факт е, че ще направят три представления. Едното в София, другото в Пловдив и в Дупница, третото. С какво спечели Дупница? Дупница спечели с това, че за момента сме най-успешният клуб. Входа за събитието е свободен. Очаква се публика и от съседните райони, тъй като подобни демонстрации рядко се изнасят извън големите градове. И в самия край още една спортна информация. Утре Марек, Юнион и Вкони приемат ЦСКА в спортната зала в Дупница. Срещата започва в 18 часа и 30 минути. След успеха с 3-2 гейма над Нефтохимик, дупничани се готвят за нова победа, този път над ЦСКА. Такива бяха по-интересните събития днес от Дупница и региона. Новините може да гледате и в интернет на tvzapad.csw.bg. От дежурният екип приятна и спокойна вечер!